ванилка! Да, вълнувам се. Днес с вас ще си говорим за здравословно хранене и рецепти. Най-важното за здравословното хранене е следното. Не трябва да е калорично, не трябва да има глутен, не трябва да има захар, не трябва да има наситени мазнини, не трябва да се пълне бричове, йог. Здравословното хранене е важно за вас. Днес с вас ще си направим здравословен мъфин. Как се прави здравословен мъфин? Първо слагаме блендера и проверяваме дали работи. Работи! За здравословния мъфин ние ще си направим една тайна, ще ви издам. Както знаете, всичко, което е сок, е здравословно. Може да са сокове от животно, пак са здравословни. За здравословния мъфин ни трябва един мъфин от Vanilla Kitchen с малиново сърце. Трябва ни работещ блендер, без търговски марки, моля. И слагаме от високо кексчето. Важно е да го пуснем от високо, защото ако го пуснем от ниско, има вероятност да се ударим. Слагаме купата. И сега въртим. Както виждате, нищо не става. Плюс това, така. Забранен. Никога няма да направим сок така. Мисля, че ти трябва малко вода. За тази цел ще сложим вода. Точно така. Така ще направим кексчето на сок. Както знаем, всички сокове са изключително полезни. Са мега хипер здравословни. Усещам как ще отслабна, целулита ми ще изчезне. Стига снима толкова. Аз усещам как отслабвам вече. Правим си смутено кексче. Част от здравословното приготвяне на кексчето. Задължително. Да. Ето вече имаме нашето перфектно здравословно кексче, което ще си приготвим за нашия любим, прекрасен, невероятен човек. За мъжа ни. И ще го излеем в чаша. Задължително се излива от високо. Да опръскате всичко. Мисля, че вече отслабвам само като го гледам. Представям си, ако го изпия, сигурно ще се стопа. Това бях аз, Ванилка. За повече съвети за здравословно хранене посетете сайта www.vanilka.com.